всяка година, като свършва годината в Левски, където беше. Левски, малкия стадион, до третия големия, направиха на два. Едина беше над другия, да. Левски. Там се правиха тържества. И отличниците ги награждават двата медали, които съществуват. И аз съм Елена Марцела, когато съм изтърсата на рода, баба Пеню Вълчанов, нагледам сега там, награждаването. И дядото беше, баба Ола Глухо, той пише да ходи на училище, той тът е погъс, не иска да ходи. И чуто. Той след това, когато завърши италианското, ако вече българско немеш, искаше философия да след. И чу. И да бе, и той беше. И към мен беше много такъв и елегантен. Това почна да се прави на себе. Той е много чувствителен. Хубавички да го... Колко се... Неговата се фърли да му бие, той като скочи, тук почна и хубавичка да му бе. Търпен. И за... И оттам на... И... Как се променя човек? То в, това в... Понеже е гладка. Нали? Мъжеста. Я разпрашна си, дядо и драл живо магар. Мой се представя. Да бере живо магар. И Хичо го разпраши като голям. Аз само като го представя. Мисля. Да, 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 ти става зле. Я може да се съдим, да се доказваш колко си над животното, да прави. Мисля да му... И какво е било с награждаването там? И с награждаването следиме и съобщава хубаво. За нас Нейков. То е нещо своя такова и... И чу си е в неговия клас. Та, те чули Нейков, Нейков и го бутат. Той тича и се нареди за шесторка си. Както вежда. И като е има, какво прави той? Те се измайца. Той няма си. Да, да. Беше те като го избутва. И след малко него го върнаха, дойде. И да не държиш много. Най-. И всичко си. Обаче Ицо така го е преживял. На сутринка Майор като отива, сега го контролът, нещо му донце. Той през нощта стана, всичките му медали. Тя косовете, това е писалото. Ицо го не защитил. Да докаже, че... Искам да дойдеш и аз, и аз. На газъм. Да, трябва. Трябва да се съдиш. И да го преживеш. Ичо, Ичо, Ичо. Не, това е лично. С него като деца спяхме до... Коли не прави. Стар. Кърлца. Джефри, знаеш, че е по-висъц.